Максималните температури ще бъдат между 24 и 29 градуса, в София около 25. Вятърът ще остане от изток-североизток и ще е слаб в източните райони до умерен. През нощта над по-голямата част от страната облачността ще е значителна и на отделни места, главно в югозападните райони, все още ще превалява дъжд. Утре ще има повече слънчеви часове. След обяд над планинските райони ще има временни увеличения на облачността и там е възможно да превали. Максималните температури ще са между 24 и 29 градуса, в София около 25. Вятърът ще е слаб до умерен от изток-североизток. Слънчево ще е времето по Черноморието, преди обяд с повече облаци над южното крайбрежие. Максималните температури там ще са между 25 и 28 градуса, а температурата на морската вода е 24-25 градуса. Вълнението на морето ще е около 3-4 бала. Предимно слънчево ще е утре и в планините, с изключение на масивите от Западна България, където ще е облачно, и след обяд там ще превали и прегърми. Максималните температури в курортите ще са между 15 и 20 градуса, ще духа до умерен вятър от изток-североизток. Слънчево ще бъде времето и през следващите дни. Увеличение на облачността се очаква само в сряда в следобедните часове, като тогава е възможно да превали и прегърми. Минималните температури ще са между 10 и 15 градуса, а максималните между 24 и 29 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!